Здравейте! Аз съм доктор Магдалина Лазарова и днес ще си говорим за породата френски булдог. Френският булдог е популярна порода, но често страда от различни кожни проблеми. Поради анатомичните особености на кожните гънки и ушния канал, тези кучета са предразположени към дерматити и отити. Освен това, алергичните заболявания се срещат значително по-често при тази порода. Ранното разпознаване на симптомите може да помогне за по-лесното контролиране на състоянието. Правилната грижа за кожата, ушите и храненето е важна част от профилактиката при френските булдоги. Ако имате въпроси относно вашия френски булдог, заповядайте при нас в ОВК на улица Царевец 34.